Баран, кой баран? Моля ви, не... О, следват кола, следват кола! Идвай. Те ще те последват, вярват ти. Защото съм жена. Точно така. А, не трябва. Не трябва. Не вярвайте на жени, деца. Забранявам изрично вярвате на жени. Преси, колко пари ти пратя по PayPal да ми пратиш на кюфте? 500 евро и ти пращам последното кюфте на СЕБМ. Ето това кюфте го опаковам и пристига при теб. Експресна доставка. Дай сега да ги износим ние. Watch me, bitch! Я да видя микрофона, какво? Ох, майко. Бягай от съпът. Бягай. Да, още 60 демидж да има. Да си знае. Да си знае, мърш. Човек, какви демиджи им влизат. Нор. А, убиваме този. Наутилус. Това е кола. Гоним го до последно. Добре. Орна са е useless. Оу, дали е useless? Да бия демидж, какво смислиш? Той няма червен бъв. Поради някаква причина. Виж колко са насрани, бе, човек. Научилиус съм мило, човек. Аз съм толкова минимум блокът. И то дори не метна куката, той не искаше. Върни се малко назад. О, не. О, не. What? Изкратия. Ще отбой. Видя ли какво се случи? Не. В момента, в който аз флашнах към нея да я стънвам, тя флашна зад мене. И имах presence of mind да не стънна, човек, защото обикновено ги цъкам заедно FR. Сплащахме в един и същи момент. Аз лично искам да кажа easy. Елементарно. А ти още имаш ult? Ага. Ти какъв си буклук, Ивелина? Аз после го взех. А, така ли? Да, аз го нямах. Давай. Убиваше. Не мога да я мутиш. Е, тя кога си дигна с тази рейтинга, бе? Е, бати калитарската работа, аз съм виновен изцяло тук, направих мега грешен кол. Няма да ги оставаме да ни шъват обаче. В смисъл, ние сме също алфата на тази линия. Върни леко назад. Дай са смения. Аз съм на кулата още. Ти ебаваш ли ме? Не, няма да отмах. 500 демидж кулата. Как ме хвана, човек? Та кука има много голям кулдаун по принцип. Има 20 секунди кулдаун. Дори да я максва, трябва да са минимум 15, защото той я изпусна изцяло. Той не е оцели по стена, за да е наполовина. Ма те педераси, тримата са премейти, не играят по никакъв начин с нас. Е, да, естествено. О, даде му ебат путката майчена. Смешник. Даджето ли? Да. Чакай, моля ли да го убием по принцип? В смисъл, ти някакъв демидж ще сложиш ли днеска? Тая игра. Опа, гледай сега какво става. Е, са нагнетихме обстановката. Засегнахме егото на гагпланка. Абе, пичове, защо се карате в чата, бе? Гошо Батмана, дай шанс на детето. Кво си го захапал? За какво се карате? Човек, Гошо Батмана се заяжда с някого ново. Ама такова безмилостно, слушай сега, малкият ти мозък не разбира, че ти като кажеш, че съжаляваш майките на такива деца и като ти кажа, така аз не означава, че аз съжалявам такива родители, просто явно нямаш достатъчния мозъчен капацитет. Не, нямаш мозъчния капацитет да запомниш какво си писал преди точно 2 минути. Аз съм отстъпил, аз съм по-умния, вика, какво? Моля? Да, карат се кой е по-умния и е отстъпил. То, как даш на стъннат? О, та почна да утва. Това не е ху. Чакай. А те имат сорака на мид? Нем. Кулата. Педро, кулата преби.
Не, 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 дай тук, дай тук, дай тук. Това не е файт, който може да спечелим. Може, може. Пусни е бахти ута. Добре, добър кол. I appreciate power. Игнайтна го за респект. Окей. Какво? Иреля, иреля. Копале, те екстендати файтове нямат никакъв шанс, децата. Баран? Кулей Баран. Моля ви, не... следват кола, следват кола! Идвай, идвай, идвай. Те ще те последват, вярват ти. Защото съм жена. Точно така. А, не трябва. Не трябва. Не вярвайте на жени, деца. Забранявам изрично да вярвате на жени. Сега ще правим най-бързия баран на планетата. Да, бе, доста бърз. Между другото, те могат да ни кантеснат, знаеш ли? Да. Много, много лесно могат да ни кантеснат. Дай още 1000 демидж, моля те. О, не! Как ще изпуснеш смайта, Педро? Ах, искаш да ме лишаваш от кюпър, ти си пешен ли? Няма да позволя. Хи-хи. Няма да позволя. Това колко клин сона от беше. Да. Ето го и клин сона слова. Това следващия клин сона слоу. Много съм. Наглем. Много съм добър на този герой, съжалявам. Наглем. О, то ми даде симбъв, защото мисли, че съм жена. Мале, никога няма остави симбъв на мене. Какъв е този живот? Аз целях. Ти оцеля! Човек, аз ги кайтнах. Пази се от стената. Добре. Давай да ги изкъртим. Най-лесният начин да не умреш е като не спираш да се движиш, между другото. Постоянно ги караш да гесват. Накъде ще тръгнеш? Много сме добре. О, много силни. Още една? Ма ако паднем на загуба, няма да се ляга, само да си легнем на победа. Оооо! Ето го, иконката! Гросмайстор Никол Стоилова. Любимата ми иконка. О, бърснах му бъбала. Патих по стрима. Прати ли му го? Правилно. Те просто излезе, не написа нищо. О, но. О, но, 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 но. Топки, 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 топките, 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 топките,